Здравейте, пичове, аз съм GamePro 7 и днес ще да ви запитам на коя игра искате да играя на моя PlayStation. Така, виждате, пичове, имаме Catch. Така, следващата игра ни е, имаме GTA 4. Яка играта? Не играя много, но... Така, следващата игра, пичове, ни е Far Cry 3. Извинявайте, ако бързам, просто бързам. Така, имаме Call of Duty World at War. Не знам дали го казвам правилно. Така, следващата ни е Need for Speed. Готина е тя игра и... Така, следващата ми е Call of Duty Black Ops. Доста яка игра. Приятел съм един път. Така, имаме... Тук виждате Формула 1. Забравих името, господи. Формула 1 2012. Следващата много яка игра GTA 5. Следващата ни е Call of Duty 3. Яка играта играе. Повече брат ми играе. Така, имаме Motorstorm. Много яка игра. Също, ето виждате на картинките, много яка игра. Направо много ми скушата игра. И пичове, виждате, следващата игра ми е Golf. И добре, пичове, това са моите игри. Ще ви чакам да напишете долу в коментарите, вълните за канала ми, харесате и бабай!